Pick up the pace. Оо, здравейте всички до Xbox 7, аз съм Venom21 и разцъкваме Far Cry 2 сега. Мултиплеер, разбира се. Аре, логвай се, логвай се. Айде. Живот са кафар. Fireway. Ева, кретена дел. Тън. Той нещо го няма май. Май го няма файер, защото като му пише постигна принцип веднага отговаря. Гост е тук, виртуоз и някакъв друг ключ. Окей, да им... Capture the Diamonds. Никой не цъка Capture the Diamonds. О, гъват. О, Deathmatch мразя. Това са снайпер. О, снайпер. Тъпо. Снайпер. Няма нужда от коментар. Освен ако не ходя да цъкам ранкет, макар че съм първи ранг. Добре. Уж бях втори ранг, обаче нещо ми се преба. И ми реснаха ранга. Е, тук никой не... Ооо! Capture the Diamond 8 човека! И сега ще ми изгони, не знам що. Или ще трябва да чакам 10 часа, или ще ми изгони от шибания сервер. Винаги така става. Его е. Аз съм готов. Тегли ми шибания и мап. Обаче тук сега трябва да чакам 1 милиард човека да станат готови, аре. Тегли. CS Italy. CS Italy! What the fuck, CS? CS Italy, бе! Добре, ready. Еми да, ще продължим като ти всичките паци станат готови, аре. Ой, мисля, че почваме. Не съм сигурен. Дано сервер е... Ако този сервер е автоматичен, само тук ще цъкам. Автоматичен демек да не чака всички педераси да почват, ами чакате една минута и си почвате всички без да... Без да цъкате реди. Това е перфектните сервер. Не знам, що ранкит ги правят всички. О май гад! What the fuck е? Пак ли бе? Какво? Окей, май сега вече почваме, тук ми зарежда нещо. Ready отсък, не знам какво. Сега ще видим дано започваме. Аре бе, копале, искам ранг да играя, искам да играя за ранг, бе. Не ми си играе в шибаните плеер матчове, за какво ми да играя в някакъв тъп плеер матч? Добре, хубаво, яко е да играя за плеер матч, обаче не винаги. О, мога, май започваме. Я. О, май накрая, и на какво ще играме? Я, някакъв як мап, са сигурно коментите. Ето го, това е Capture the Diamond, любимия ми. Стига бе, стига мок, ние арабин шибан прост! Майка ти дева проста. Това ми е любимия мод, защото трябва да откраднете диаманти, нещо като Capture the Flag, само че малко по-различно, мамка му е, всичко гърми тук. Само че по-различно, оу, инстант респаун екстра. What the fuck, появи се от никъде това копали. Лохак. What the fuck? Какво става, what the fuck? Какво става, бе, то кафе, бе? Какво искаш ми кажеш, че играт с хак? Това искаш ли ми кажеш? С хак ли играт? Застрелват ме моите вие сте тъпи, бе. Сега се хилна в поне. Ени ми скорост ми къс всички шибани хакери, аз какво направя? Лайна. Майка ви да умре в кофите, бе. Къси ти, бе, бокук! Какъв е той? Абе, пънете го, бе! Колко кило имаш, бе? Педерас шибан мазен! Хакерски грозен, бе! Погледни го, бе! Айде! Дори съм се скрил, ама къде да натижда, бе! Сега гледайте, сега седеш тук, някак се предаваме му убива, погледнете! Майка ви да умре, бе! Майка ти да умре, бе, буклук! Какъв си ти, бе? С кво играеш, бе? Келеш, бе, малък прост! Лайно, бе, Дорасо! Къде го, бе? От колко метра ти е рейнджа, бе? Леле, вече ми писа, взема... Кво ще взема? Е, това ще взема. Какво? Дисконектът тебе! Защо ще дойде тъпара да скакне, бе? Окей, мамка му да е въшибана. Най-накрая играеме, сега имам Uprising играеме. Тихо е, Равин. Майка ти да умре. Пак.
Добре, сега имаме един от нашите, който трябва да го пазиме. А, сърпрайзинг много не го разбирам, така че... What the fuck? Къде му бива, бе? Той в нашата база, бе! Ей! Той в нашата база, бе! Аре, Купер, бе! Добре, значи, отивам... Добре, да речем, че това е прилично. Окей, прилично. Добре, става. Да, това е нашия. Какво? Таман влизам и загубихме! О, най-накрая влизам в нормален шибан сервер, който е плеер матч и е Capture the Diamond. И се надявам, че този път няма да има никакви... Какво? Какъв е този бургията, бе? Ай, съседе, снимам клип, бе! Ей! А, така, спри, бе. Ай, къмо да е. Аре, зарежди пъти, бе. What the fuck? Окей, няма ли заради шибаната игра? Кога ще заради шибаната игра? Добре, чукате, добре, окей, сега става като се чукате. Аре, бе, зарежда игра? Игра няма ли заредиш? Аре, бе, колко време ще чакам шибаната игра, зареди, бе! О, какво? То се сера ще слезиш и му строша главата, това си казвам. We score a point. Аре, добре, да играме най-накрая. The enemy has taken our diamonds. The enemy has taken my dick, Mike. The enemy has gained a point. You allow them to steal my weapons. Аре, бе, лайно. Опа! Е, добре, голям рот. We have taken their diamonds. Кой си диамант, мен? Добре, да се приема, че съм окей. Аре, какво бучи тоя тъпак, бе? Ще направя точка поне, ще направя точка поне, ще направя точка, ще направя точка. Направих точката по шиара, бе, Копеле, тича, бе. Тича, бе, тича, бе. Йее, направих точка! МЛГ! Ай, отивам пребият сега, майк. Our enemies have taken my diamonds.